Ами, казвам се Юлиана Панайотова, санитар съм тук от 25 години вече. Проблема е от много време. Нямаме заплати, болните са пуснати, нямаме възнаграждение 10 месеца вече. И искаме да си запазим работните места, да има болните къде да се лекуват, защото туберкулозата ни е по-малко вредна от ковида. Еми, Иван Колев съм, всякъде да ходя, къде да се прибирам, вкъщи болен съм, няма как да стане. Аз съм доктор Петър Петров, завеждаш стационарно отделение към туб диспансера. Пускаме всички болни в къщи да се лекуват, но нямаме ток и не можем да пишем болнични, не можем да им поръчваме повече лекарства. Болните ще ги пратещаме при доктор, при Тодор Балабанов, председател на Общинския съвет във Варна, който е основна причина да нямаме ток. И той не е помислил да създаде звено, което да ни поеме нашата работа. Спирани, без да има алтернатива за тези хора. Те са на различен стадий от болестта и ще останат без лекарства и без лечение. Господин Балабанов, не я закривайте! Оставка! Оставка за господин Балабанов! Оставка и на кмета! Оставка!